Монтирахме модула, сега правим тест да видим дали всички функции работят. Проверяваме първо усилване и намаляване. Бутон за усилване. Бутон за намаляване. Смяна песни напред и назад. Смяна назад. Бутон за изключване на звука. Отново като натиснем, възстановява звука. Бутон за смяна на папките напред и назад. Напред. Назад. Бутон Mode. Сменя. CD, USB, радио, AUX. Натискаме веднъж. AUX. Натискаме втори път. Режим тунер. Тук ще поясна. Тези два бутона позволяват ръчно търсене. Напред. Ръчно назад. И смяна на предварително запаметените станции. Напред. И назад. И последно стана бутонът Mode. Задържим ли го по-дълго време, силито се изключва.